Здравейте на всички, аз съм Войскулър и това е следващия епизод на нашето целяване с модове. Това трябва да е епизод трети, но ще е втори. Снимах втори епизод, но ми се изтриха сейфовете. Намерих село и пирамида. Още една. И от предния път добавих няколко повече мода. Умрях. И да, нищо ново. Ще ви покажа някои от модовите. След минута. Прилепа. Идеално. Прилепи. Да, един е Damage Indicators. Втория е Morphing. И станах прилеп. И сега мога да летя. Тук да беше? Morphing. Лъки блока се стои. И Random Generate на руди, нещо такова беше. Тоест, знаете на Hexet как се генеритват на рандом места рудите и мисля, че това е този мод. Не съм сигурен. Hats мода е другия. И ще сложа нещо като челендж. Да събера колкото се може повече животни, в които мога да ставам. И да събера колкото се може повече шапки. Да. Ето друга шапка. Тук малко зомби ще мога ли да стана? Не. Паякинс. Охо. Help. Не съм си взел храна. Да, отровец. Идеално. Крипъра с шапката ще убия. Така взех шапката. Тук е някой друг моб с шапка. Така. Ендерман трябва да убия. Иха! Видяхте ли го това? Да, забравих, че прилепа е с малко кръв и затова умрях. Дали ще са ми тук айтемите? Добре, това друго не ми трябва. What the fuck? Не, реках, че хвана малкото зомби. Шапка. Да, това е другия мод. Блоклинга. Само да взема цветчета. Да стана паяк.
Добре, явно спаяк ще е по-трудно. Аз съм на F5, бе. Добре, опитомява се с светяно. Така. И сега да ви демонстрирам. Ох, ела. Дига нива. Така. Ето го сега с празна ръка и Shift, дясно копче. XP-то му е 0, левел 1, 4 хелт и 1 дамейдж. Удрате една крава. Примерно, моб всякакъв, но умира лесно, така че по-добре пасивките. Мисля да добавя и още модове. Но не мога да реша къде отиде. Добре, да идем в хома. Скелета и зомбитата ще горят през деня, а пък с паяка може да са катерите. Ето. В момента не скачва да се катера. Прилепа летите, кравата нищо не прави. Боклинът дойде ли? Кожа ще... Трябва да подредя инвентар, не знам кога ще. Да, боклинга се изгуби. Ето го. Това не е мое. Така. Ставям го тук да стои. Да го избутам вътре. Да не го убият, защото аз отивам да търся шапки и нови мобове, които да станат. Трябва да се взема да ям. После можете да го направите дърво и разни други. Като дигне второ ниво, може да правите го дърво. После го правите, на трето го правите cobblestone. И... да. На четвърто stone, на пето iron, на шесто gold, на седмо diamond, на осмо emerald, на девето или на десето, там не знам кое е макс. Obsidian. Какво правя в пустинята? Няма да намеря нищо. Това потърсил ли съм го? Явно. Кон не съм взел. Ще убия този с шапката. Така. Мога да ставам икон. Цело трябва да намеря. Ето ги. То с шапката. Ми колко шапки имаме? И това ще е. Иха! Фингър имаме на главата ми. От тук всичко съм взел. Мисля, че и коня не правеше нищо. Както казах, ще добавя още модове. Този епизод ще е буквално да търсим шапки и мобове. Крипър можем да ставаме? Да.
Но видях един с шапка. Така, взехме шапката. Прасе е. Виждам един с шапка, където е. Ето го. Пистам шапката. Бокс. Flowers. Ще ги вземем. Опа. Бед. Сгубихме шапка. Глич. Се. Тая гора едва ли ще има животни. FPS дропва. Вау, 2 FPS. Стабилно. Така прави се. Това е многото чънкове, които зарежда. Съвсем можем да ставаме. О, такава пустиня, сетвам си. Клева. Клей. Това ще е. Такова. Lucky Box. Чест. Хляба и ябълки, че взема е това дърво. Нямам нужда от другото. Съхнала гора там или как е? Се нарича биома, не съм сигурен. Добре, мобове няма. Факто, който моб вземете, става си като него. Каквото може да прави той, това го прави, може да го правите и ви. Само че... Кое? Само че... Ендермана не може да се телепортира, крипъра не можете да гърмите. Не съм сигурен с Ендермана не можете да се телепортирате, но 100 на 100 с крипъра не можете да гърмите. Няма никакви мобове. Само тази пустиня. Блин, както е там. Ако можем да станем. Там под земята имаш един. Не ми зарежда чънковите. Идеално. Точно каквото ни трябва. Овца. Супер. Тази с шапката. Така вече можем да ставаме и овца. Кокошка трябва да намерим. Вълк, супер. Вау, FPS дроп. Оп. Добре.
Добре, трябва да ги избием, защото... Ето видях Блоклинг. Ще го убия да мога да ставам и него. Защото са супер малките и на едно блокче... През едно блокче минават. О, супер! Нищо плеостро блъскане, 2 пламък 1. Лък. Вълк с шапка. Нямам стреля. Добре. Удряч един, те едват 50 000. О, още един с шапка. Трябва да убия тия. Супер, се изчезвам. Магаре. Супер. И то са шапки. Мога да ставам магаре. Вече. Крава и овца с шапка. Така. Кокошка. Трябва ни кокошка. Равин. Вау, найс. Това не е ли? Това е вълк. С шапка. Оп. Айде, чао. Не ми трябват и другите. Кон с хет. Не съм можел да ставам кон. Добре. Чикен. Кокошка, бе. Добре, явно в този свят кокошките са на изчезване. Обявявам ги като изчезващ вид. Добре, колко животни събрахме? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Вау. Ще ми го показвате? 13 животни. Колко хета? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Добре хора, надявам се този епизод да ви е харесал. Аз бях VoiceCooler. Харесвайте, абонирайте се и се забавлявайте. Чао!